Продължаваме с отговорите на въпросите, защото останаха няколко въпроса, които моя колега Кристиан Талев много държи да зададе, т.е. да ги прочете от името на хората, които са ни ги задали, защото е важно да, ги уважаваме. Наложително е няколко въпроса тук да бъдат чути. Сега следващия въпрос е от анонимен. Не. Казвам се екс-хамстер. Само да обясня на зрителите, които не знаят, че това е сайт за свободно порно. Точно така. Човека се казва сайт за свободно порно. Да, вдъхновил се от клипчета. Как да изтрия порно клип, попаднал в мрежата? Питам Слави, защото явно, че Криско не знае. Никога виждал съм в този сайт български клипчета, които тотално се различават от всички останали. Да знам, ние и така и секс правим. Просто само като го видя клипчето и си казвам, това е българско. И отдолу пише такива неща. Има такива клипчета, то определят какво ще видите. Когато е на български с шльокавица, пише такива изумителни неща, но българско циличи. То е обикновено е тъмно, едни хора го правят мрачно и едни мрачни жени, в повечето случаи от ромски происход, гледат много възбудено в камерата. Много интересно. Трябва да гледате за Бачи Кико клипчето. А между другото, ти нямаш ли такова клипче? Не. Верно, ти имаш такова клипче, верно, го махна. Как се сетихте изведнъж? Как имаш? Ти имаш и такова клипче, верно, в хамстера. Каква изненада? Как го махна, бе? Значи искам от тук нататък на нашите предания без слушалка да сте вие, господин Трифонов. Как го махна, бе? Ти можеш да искаш всичко, бе. Човек, едно е да искаш, друго е да можеш, а трето и четвърто го направиш. Как го махна това клипче в хамстера? Не съм го махнал. А кой го махна, бе? Никой не го е махнал. А що имаше порно клипче ти, бе? Бях млад и активен. А сега пасивен. Ма кой те записа, бе? Да продължим към следващия въпрос. Ти сам си се записал и си се пуснал в хамстера. Това не означава следващия въпрос. Или тя те е записала и го е пуснала в хамстера. Та а така ли беше? Или... Така ли беше или беше? Пуснете си го, вижте там, анализирайте нещата. Так. Клипче. Ай! Изключително европейско, господин Трифонов. Да, аз съм европеец. Велизар Ясенов пита, Слави, разкажи как падна в Супер Шоу Невада. Кой паднал? Бил си паднал в Супер Шоу Невада. Не съм паднал, въобще не съм ходил там. Ако има видео да ми демонстрират, сега съм забравил. Има видео, така ли? Ама съм падал там. Отидох на игра с публиката и на връщане паднах. Човече, това е било преди 100 години, аз не помня. Ако съм ходил, не мога да кажа защо съм паднал. Подхлъзвал съм се, паднал. Ти не си ли се подхлъзвал, бе? Так, не знам, този дед ме пита, хората се подхлъзват и падат. Има го в интернет. Съжалявам тогава, паднал съм. Що съм паднал си е моя работа. Паднал съм. Що съм паднал? Не знам, що съм паднал. За пари! За пари! Паднал съм за пари! Направо не мога да повярвам към въпрос. Аз съм забравил, още не помня, че съм падал. Още, че съм ходил там. Супер, шо, това е било преди 100 години, бе, човек. Давай нататък следващия. Пешо Бакалена. Кой? Пешо Бакалена. Здравей, Слави, вярно ли е, че жените харесват мъже без коса? Нямам представа, приятелю. Къде коса? На някои места е отвратително, както и за жени, и за мъже да имаш коса. А иначе нямам представа. Сигурно е много год да заробиш пръсти в перчема и така да е много яко. Ама аз нямам коса. За радост нямам коса. И това е нещо много приятно за мен. Сутрин направо си, ако решиш, си измиеш очите, си миеш цялата глава. Много е интересно. Нали, няма проблем, нямам коса и това е готино за мен. Пък сега някой човек, ето Криско, не може да се представи без коса, дори и без брада. Така е. Махал ли си косата? Косата не, ама съм си махал брадата два пъти, ми се е случило. Дори, то ясно, ти най-вероятно се родил без брада, въпреки че деда, да, може така, и с брада да, се родил. Възможно е това. А махал ли си косата? Не, гола така, както вас, не съм бил.
Между другото, аз се бръсна. Това е различно, е да си, да си нула номер и да я бръснеш, е различно. Но аз чувствам, бре, просто това толкова отдавна го правя, така че не мога да се представя с коса. Не знам дали е готино, на жените, какво обичат, не съм бил жена. Когато стана жена, ще, веднага ще отговоря дали ще харесвам мъже без коса или с коса. Но за сега Недялко, между другото, е с коса. Аз го харесвам така. Той е... Харесвам го и дебел, и с коса, такъв какъвто е. Защото за любовта няма, няма граници. Любовта е сляпа и тя не изпитва... Недял, кой е главният редактор на ПИК? Удря си на чувства. Да, аз го, да, там чувства имам. Както ти към Саня Армотлиева. Разбира се. Така, дай нататък. Чуем. Мончо ли Мончо? Задава. Кой? Мончо ли Мончо? Мончо ли Мончо? Да, може да е веган. Да, кой знае, да. Здравейте, аз по душа съм рокаджия, но в България се слуша само чалга. Основно Слави Трифонов. Не е вярно. Да. България, между другото, преди да продължи с въпроса, България е, е българският е, слушател, зрител, меломан, изключително много харесва рок. Това е доказано. Всички големи рок групи в България правят е, минимум няколко концерта, защото българина много харесва рок-н-рол. Не съм напълно съгласен с вас. Не, аз говоря, че по принцип е така. Има всякакви хора харесват различни музики. Така е, дори но... някои харесват песни на Криско. Има всякакви хора. Така че... Случва се. Дай Мончо ли Мончо по-нататък въпрос. Трябва ли да стана чалгар, за да ме чуят и да си изкарвам парите като музикант? Не знаем Мончо ли Мончо дали е музикант. Трябва... Няма значение каква музика прави Мончо ли Мончо. Ако тя е хубава и хората я харесват, хората ще я слушат и ще потребяват. А ако Мончо ли Мончо не става, каквато и музика да прави, какъвто и стил да е, няма да има успех. Хайде още един въпрос и да минаваме нататък. Добре. Здравейте, пичове. Искам да ви попитам един време изкривяващ въпрос към двама ви. Ако сега имаше възможност да се обадиш по телефона на 18-годишния Слави на клона черта Криско, какво би посъветвал този млад човек, по-младата версия? Давай, първо ти... Аз ако можех да ти се обадя на теб... Не на мен, на себе си да се обадиш. Да, ама сега първо ми дойде идея, ако на теб се обадя. Вземи си я тая идея и си я прибери обратно. Отговори на въпроса. Дойде ми идея. Човека е попитал конкретно. Сегашният Криско да се обади на 18-годишния Криско. Какво добре, ако случайно в този момент дава заето, щях ти звъна на тебе и примерно щях да предупредя да внимаваш като се къпеш, да речем. Да, това е хубаво, между другото. Да. Ако можеш и такива неща, да. Ти примерно мен какво би ми се... Ако би ми се обадил? Това пред че аз съм, не съм далече от това. Аз ти се радвам, да. Ти не си много далече от тази възраст, но радвам ти се. Ти постъпваш правилно. Така че нищо не бих те посъветвал, освен... Освен да продължаваш в същия дух. Нищо. И на, сетих се. Щях да те посъветвам да не си пускаш порно клипчетата в... Как се сетих ти за това? Просто някакси не го думам. Да, но отвътре ми идва. Отвътре, дойде ми идея, да. Та ти какво би посъветвал себе си? Аз ли? Ами... В момента не знам точно какво бих се посъветвал, но смятам, че... По пътя на всеки един човек той греши за някакви неща и това е начинът, по който той се учи, така че съвсем това е нормалният път, така че бих посъветвал да си изкарам живота по същия начин, както е станал. Бих посъветвал себе си да далеч по-рано да разбера, че не бива да взимам емоционални решения. Бих се посъветвал това себе си, защото емоционалните решения за мен лично са ми носили... грешки, вреда и така нататък. Бих се посъветвал това. Не да не съм емоционален, но да не взимам емоционални решения. Ами чисто в работа съм съгласен с вас. Би трябвало там повече, нали, разума да води, отколкото... Не говоря за това, нали, това е клиширано сравнение разума или сърцето, а просто, че емоционалните решения създават друг свят и в този свят взимане на решение под въздействие на емоции обикновено е грешно. Бих се посъветвал, дали в личен, дали в професионален план, то е едно и също. Всъщност всичко е лично, не мислиш ли? Ами да. И това, което всичко, правиш което те интересува и те вълнува, означава, че е твой личен избор. Добре, дай сега да направим следващото. Ще пуснем, уважаеми зрители, в нашото предаване един клип с моя колега Кристиан Талев. Ще ви пуснем една песен, която не можем с него да определим
с модерно звучение ли е, с балканско звучение ли е, балканско звучение ли е. Ние с Криско наистина не можем да отговорим на този въпрос, но едно е сигурно, изпълнителката на тази песен е много секси. Сега нека да видим този клип. Уважаеми зрители, представям ви изпълнителката на тази песен, Лилия Стефанова. Сега си в друга роля, не, а друга е целта и по друг начин изглежда всичко, защото си на гости, а не си там, където е твоето работно място, но това е защото си направила такава песен. Ние с господин Талев имаме важен въпрос, какъв е стила? Защото той ми твърдеше при това, Слави, това е модерна песен, аз му казах, не, там свири гъмзата, това е кукубен цвирът, това е друг вид парче и така не можахме да стигнем до консенсус. Може би чалга R&B. Какъв вид?
Чао, Гарънби. Не знам. Добре, а не е ли? Не е ли? Би сега модерните неща, виж както, не знам как да определиш. Господин Талев, може би вие да определите какво точно. Разбира се, тази песен е абсолютно стил, който в момента всички млади хора и въобще по света такъв стил се прави. Отдолу има регетон, отгоре е поп звучението, така че... Колегата Дането Йончев гъмзата допринася за това по... Ама защо, виж какъв ход има такъв? Това, че има, дали ще има тромпет или някакъв такъв инструмент... Ама аз ще кажа какво става сега. Не означава, че това е, че това е чалга. Аз ще кажа какво означава. Тромпет и кукубент означава няма награди на БГ Радио. Това означава, разбираш ли? А аз... Това е моята цел в професионалната ми кариера. Именно за това, да когато достиг... направихме нашата песен, вие толкова много искахте да вкараме тромпет в песента. Аз казах не, за да може до година да вземем награда на БГ Радио. И да... Аз ще ви я дам на вас, аз я много. Ето тук си я сложите. Какво имаш много? Много награди имам аз от БГ Радио. Ето аз по този начин искам да пробия, чрез тебе. Добре, ама дай сега за тая песен. Ние с тебе сме ясни с тебе. Дай за тая песен. В крайна сметка, какво е твоето мнение? Най-добре е пред изпълнителя да го кажеш, а не отзад, както ми говориш. Тая песен не става. Нали? Добре да ми го кажеш. Кажи го пред това красиво, прекрасно, сексапилно момиче, пред нея го кажи. Кое да, какво да я кажа точно, че не става? Мнението ти, не, кажи, мнението това не, кажи. Между това е долна лъжа, а всички знаят това. Кои нещо? Всички знаят? От кой ми каза преди предаването? Ай, ти повече интервю. Искам само аз да ви кажа на уважаемите зрители, че аз с господин Трифонов няма как да допариш, да се видиш с този човек. Той си стои отзад и не искам да се виждаме, стой си там, ще се видим на сцената. Само между другото прачето на Лилия е тъпо, нали? Да ти кажа. И ми го казваш на мен. И пъскажи и го в очите на момиче. Аз смятам, че парчето си е... Ако не бе, аз го харесвам това парче, ми харесва. Той е на кукубен. Ти си това, което се изказваш негативно. Ти! Кажи пред момичето, погледни каква е обавица. Погледни и кажи и сега в очите това, което мислиш. Ще го кажа в очите. Този човек е долен. Кой е долен, бе? Да. Изключително, са някакви мислици. Опитва се да бягаш. Познавам 4 човека от Плевен, всичките сте такива долнища. Да, не е вярно. Всички са пичове. Е такива, да. Не договориш. Добре, да оставим шегата на страни. Какво мислиш за парчето, нали? А ако трябва да определяме... Ако трябва да не лъжа, нали? Разбира се, да. Айде, аз кажи говоря истината винаги. Ако трябва да определяме какъв е стила, аз лично смятам, че... Стила? Какъв е стила? Искате ли да млъкнете за малко? Да. Ще млъкна за малко. Добре. Да кажеш какъв е стила. Толкова. Ей. Толкова е забавен този човек. Вие с този хумор такъв не знам. Такъв ми е стила. Да. За малко ще млъкна. Нещо друго? Не. Мълча. А, добре. Ай. Така, ако може да се по-сериозни, нали, в компанията на... Този весел човек, младата шкумба. Шкумба. Смятам, че много... Смятам, че последните години стиловете много са се миксирали. В момента няма точно определен стил. Дали това е абсолютен рап, дали това е абсолютна чалга, дали това е поп. Нещата се миксират и... Да ми кажи едно парче, което е абсолютна чалга. А, ти рай, примерно... Да. Ти колко си долен! Ти! Първо да кажа, че не задавам толкова... Само една секундичка, да кажа, че не задавам толкова въпроси на Лилия Стефанова, защото заради това, което правим нещо лично с Коко Бент, в петък тя ще ми е на гости заедно с Невена. Понеделник. Моля? Понеделник. В понеделник аз какво казах? Петък. В понеделник, объркал съм се, петък и сега. В понеделник на гости в нещо лично ще ми е на гости Невена Цонева тире Венкова, заедно с Лилия Стефанова тире Стефанова. Добре, може ли да кажа поне на кое е музиката? На кое? На парчето. Ми не сме те попитали. Добре.
А за клипа нещо да кажа? Искам да кажа на коя е музиката. Има си водещи тук, те попитат. Ти искаш ли да знаеш на кого е музиката? Много ясно, че искам да знам. Ми аз па неща. Добре, а за клипа нещо? Виж сега, ти ми кажеш на мен, защото и без това половината шоу си е мое в петък, така че аз искам да знам текста, музиката и клипа. Ма нали пише клипа там, Куко Бентли или е Стефанова? Какво питаме на кого е музиката? Музиката. Как е важно да се знае кой добре, е зад клипа, проекта? Може ли да благодаря поне? На клипа? За клипа. Абе, вие използвате моето шоу за благодарност добре, сам. Е, добре, нали трябва да музиката кажа? Музиката е на тоя, клипа е на оня. Какво значение има на кого е клипа и на кого е музиката? Важен крайният продукт. Извинявай, питай ти, колега. На кой е музиката? Музиката е на Декстър. Кой? Декстър. Декстър беше един убиец в един сериал. Това е преди вашето много време. Сега Декстър в момента е друг човек. Декстър е един убиец от един сериал, който се казва Декстър, който е сериен убиец, който убива сериени убийци. Декстър. Това хора набор 8-8 няма как да го знаят. Това е невъзможно. Декстър, какъв е този Декстър? Декстър се казва Васил Иванов, той е мой голям приятел. Моля, кажеш Васил Иванов, ми викаш Декстър. Не, защото хората го знаят като Декстър. Те и другия го знаят като Азис, па той си е Васил също. Еми, именно да. Казвам Декстър. Същия ли е? Азис ти е направил това парче? Не. Азис Декстър. Не. А текста е на Моисей. На кой? Моисей. Пророка. Какви с тия хора, бе? Какви хора сте вие, бе? Декстър написал музиката, Моисей написал текста. А Авраам го изпял. Е, нали съм дъщеря на свети? Соломон свирил. Какво пише там, бе? Куко Бенти и Лилия Стефанова. Какви Декстър, къв Моисей? Кой е Моисей? Добре. Чакай, Моисей кой е? Ми Моисей от Ангел и Моисей. От Ангел и Моисей. Да. Лилия, разбирам твоето отношение към модерната музика и оценявам всичко, но Декстър и Моисей... Добре, да дойдат тук да ми кажат защо са направили тая песен. А клипа го е снимал Зевс. Зевс? А клипа го е снимал Иван Димитров. Мали, и по идея на нашия колега Станислав Балабанов. А защо си показваш циците на това? Не ми говори глупо. Защо си показваш циците на клипа? На клипа ти се виждат циците. Трябва да е малко по... Да е малко по-секси. Това е шоу бизнес, трябва да е малко по... Той Криско затова си пуска в екс-хамстер клипчета. И аз там си показах циците. Парчето е хубаво, харесва ми наистина. Много е различно, модерно е. Супер. Да видим каква ще е неговата съдба. Дали ще го причисляват към по-скоро поп-фолк или ще го причисляват към модерните песни? Времето ти ще покаже. Аз ви казах 6 пъти. Може би слушалката в ухото ви затруднява да чувате това, което казвам. Моля. Между другото, знаеш, моля, че... ето. Знаеш, че баща е свещеник? Не, но вече... Затова Моисей ми пише. Дали е гледал това парче? Затова Моисей. А, Моисей? Еми да. Не. Дали е гледал парчето? Еми, би трябвало да го е гледал, все пак е баща. Баща е, нали? Да. Той е широко скроен. Ви имате представя... Баща ти е свещеник, широко скроен. Еми, съвременен човек разбира работата ми. Да, добре. Знае, че така трябва да бъде. Ще се видим в понеделник. Уважаеми зрители, с вас ще се видим след малко. На финала на предаването аз казвах много смешна история, за да зараза зрителите преди да заспят, защото е късно вече 11:30, зрителите да бъдат в добро настроение. Сега, като си ми колега, кажи една смешна история, за да бъдат в смешно, в добро настроение зрителите, когато си легнат. Айде, разкажи една смешна история. Аз да не съм тук някакъв джокер да разказвам. Това работиш в момента. Момента... Разкажи от хамстера. Ти си хамстер, не си джокер. Хамстер, какво става, моето момче? А, хамстер! Дайте да пусим нещо от хамстера и да такова. Какъв ти е стила? Кажи една смешна история, за да зрителите си легнат в добро настроение. Айде. Нали трябва да знаеш смешни истории, най-различни. Не знаеш ли една смешна история поне? Не, аз мога, аз знам песни. Не се казва, аз мога, какъв ми е стила. Кажи една смешна история. Ами мога ви кажа... Муа. Муа. Муа ви кажа, искате, муа. Е, да искаш една истинска история във връзка с Лили Стефанов. Каква? Нейното семейство ми е... Приятели сме. Кака Аделина майка. И аз така и викам Кака Аделина. А на отец Петър от време на време викам Баце Пепи. И Лили ми показва една снимка.
как Аделина, която е, нали, по пътя по принцип, но е на един басейн седи, на един басейн са така по бански всичко. Зад нея един замък. Попадията е по бански. Да, по бански си седи жената, защото да не е по бански. И аз викам, нали, добре, а баце Пепи, къде е отец Петър? И тя вика, как къде е? На работа, на погребение. Уважаеми зрители, това беше всичко от мен и моя колега Криско за днес. Кажи довиждане на хората. Живи и здрави! Благодаря ви, това беше всичко от нас и довиждане. За нас беше чест. Благодаря.